Аз бях леко отчудена да разбера, че не се възприема възрастта 45 или 40 даже плюс в България вече за средна възраст. Не е ли малко рано? Ами рано е, даже мога да ти кажа колко е рано. Около Колко е 10 рано? години по-рано е. Значи в по-развитите западни държави, в Европа и в Щатите, средната възраст се счита, че започва от 55 нагоре. Започва от толкова. Да. И всъщност една от причините да направим този проект, идеята за този проект е точно това разбиране, че средната възраст започва толкова рано в България. При положение, че хората на тази възраст са толкова активни, способни, тък му са натрупали опит във всички сфери на живота си, имат какво още да дадат. И в един момент започваме да смятаме, че всъщност трябва вече да се ориентираме към приключване. Да, точно така. Кротко и полека, каквото било по-активната част от живота е минал. И това разбиране според мен е крайно несправедливо и затова решихме да работим в посока да оправим нещата. Да забавите средната възраст. Да. Всъщност да видим от кога наистина започва. Не може да започва от 45. Мен ако питате, аз смятам, че от 60 странно. започват както таурамите, нали, това е изключително племе в Северна Америка. Те тичат наистина изключително дълги километри, стотици километри и всъщност резултатите им започват леко да падат след 60-та година. Точно така. Затова казвам, че един столетник дреме във всеки от нас, стига да успеем да го открием и да го възпитаме. Стига да тичаме. Стига да тичаме. Любопитна съм, вие сте направили няколко групи в различни български градове. Какви бяха основните проблеми на тези хора? Какво искаха, в каква област на живота да им бъде помогнато? Ами, виж, ние работим в няколко посоки. В хранене, психологическо консултиране за емоционалния баланс, кариерно развитие и спорт. И обикновено винаги това и от практиката ми на Wellness Coach извън проекта, мога да ви кажа, обикновено хората идват с заявка за храненето. За излишните килограми, да, и така. Но понеже излишните килограми те се натрупват поради някаква причина, единици са случаите, които просто заради неумение да се хранят правилно са натрупали килограми. Така че обикновено стигаме до това, че или има някакъв стрес в семейството, или в работата, или има едно леко изоставяне, защото средната възраст е дошла, нали, 45 и нещо, или не се спортува редовно. Именно заради това решихме да обединим всички тези услуги в едно. Но ако ме питаш наистина къде са проблемите... Къде ги виждат хората? Какво са ви казали? През психолози или диетолози? Какво чухте от тях? На тази възраст обикновено настъпват промени. Не казваме дали са лоши или добри, но има някакви промени. Промени в семейството. Деца порастват, например. Или се създава второ семейство. Първото се разпада по една или друга причина. Стои въпроса в кариерата какво ще правим, защото обикновено вече известно време ние сме натрупали опит на едно място на тази възраст и идва въпроса на къде ще тръгнем. Така че това е възраст, която носи доста промени. И оттам идва осмислянето, точно как трябва да се справим, дали да го направим, имаме ли сили, нямаме ли. В това работим. Надя, според тебе, искам да насоча така разговори и по-точно един въпрос от моята област, разбира се, че търся нея преди всичко. Според теб, дали хората в тази средна възраст, все пак да се върнем към това, което тук е обявено 45 години, имат проблеми с опорно-двигателния апарат и доколко тези проблеми, ако има такива, им пречат да живеят пълноценно, защото вероятно ще се съгласиш с мен, Ива, ако направиш една разходка в произволно време на деня в един парк в Съединените щати, ще видиш пълно с хора, които бягат в средна възраст и напреднала дори, а у нас възрастните хора са на пеките. Те или започват. в отьолите, което още по-лошо. Или дори в отьолите. Да спортуват младите, мен вече ме боли кръста, върти ме кое си. И се влиза в един порочен кръг, нали? Да, ами много е хубава препратката с пейките, защото аз не знам кое е първо. Дали проблемите в опорно-двигателния апарат или това, че в България животът е доста заседнал. Заседнал. Застоял. Да, точно така. Повечето хора работят примерно на бюро и след това се прибират и сядат вкъщи. Дали на масата в кухнята, дали на масата пред телевизора, холната. Така че това е много основен проблем наистина, защото с времето едно нещо, ако не става по-добре, то става по-зле. Така че ако нямаш навика наистина да се раздвижваш, да правиш някакви физически дейности, започва да те въртят колената, да усещаш нещо в кръста и така, започваш да смяташ, че е непосилно да правиш някакви упражнения, спорт
спортни или да тичаш, защото е по-добре за здравето да си пазиш ставите, да не ги да не щупиш нещо. Много. Да. Така че в тази връзка ние обясняваме и имаме както и беседи на спортна тема в рамките на този проект, така имаме и спортни занимания с инструктор, който конкретно за тази възраст работи и е в тази възрастова група, изключително активна дама, спортист. Така че да, имаме проблем с това. Тази връзка аз исках дори да ви стимулирам и да ви насоча да обърнете внимание наистина на физическата активност на възрастовата група 45+, тъй като тя най-често е изключително занижена и това води след себе си, освен с грешните хранителни навици, и до развитие на сериозни заболявания, като остеопороза, които са една от най-честите причини за счупвания при възрастните хора и една от най-честите причини за тежкото влошаване на качеството им на живот, нали, от което трудно се излиза, така че работете в тази посока също. Благодаря. Ние имаме италиански партньор по проекта. Това са хора, които са част от много голяма италианска организация и те работят със спорт само, с различни възрасти и различни насоки. И те гостуваха в България през януари и показаха упражнения, които са подходящи за тази възрастова група, които са точно за да се раздвижват ставите по начин, който да не е болезнен, ако си водил заседнал начин на живот или нещо такова, и които, честно казано, ние не бяхме запознати с тях, така че беше много интересно. Има такива упражнения, които изобщо не са трудни, не изискват специално оборудване или време или нещо такова и са изключително полезни и трябва да се обръща внимание на това наистина. Като обобщение от вашата работа по този проект, може какви изводи могат да се направят? Трудно ми е да направя изводи различни от това, с което започнах. Тоест, аз започнах с идеята, че ние, предлагайки тези услуги, ще подобрим наистина визията на хората за самите себе си. Идеята им, че те трябва да се грижат за себе си, че те са си важни, че трябва да обръщат внимание, не просто да се примиряват с болките, например, в ставите, а да правят така, че тези болки да ги няма. Получава ли се този обрат на съзнанието? Получава ли се усещането, че ти, за да полееш, не че градинка трябва да ти е пълна чашата, че първо трябва да захраниш себе си, да се погрижиш за това дяло, за този дух, за тази емоция? Става ли в българина това, който като цяло по-скоро обича да служи, да бъде така жертвоготовен, да се раздава и чак накрая, когато сети, че вече много говори, да каже, какво става с мен? Става трудно. Това е истината, да. Но става. С времето работа, ние имаме по 4 месеца заложени в работа с група и в това време хората виждат положителния резултат на себе си, така че се получава. Но истината е, че беше много трудно да събера групите, защото са много консервативни. Имаме този проблем. Мисля, че след този разговор вече няма да ти е толкова трудно. Надя, благодаря за интересната информация. За нас, предполагам, и за останалите зрители беше много интересно. На Ива благодаря за поканата да бъда неин ко-водещ. Беше ми изключително приятно и сега е време да напусна катедрата в залата и да отида в операционната. Аз смятам, че ще те поканя пак, защото се справиш изключително добре, защото си много пълноценен водещ и няма да се отзова, ако ми отправиш покана за операционната. Аз искам да ви кажа, че за мен също беше удоволствие и днес да бъдем заедно. Ако сте пропуснали нещо от днешното излъчване, можете да гледате повторението утре след обяд от 15:30. А междувременно сме на разположение в социалните мрежи. Пишете ни за всичко, което искате да разберете в областта на медицината и естетиката.